ясно се личи една цистерничка с канал направен. Това не е природно формирование, това е човешко дело. Както и този канал, който тече през цялото. Тук скала, там има нещо дори като трън. Точно зад ето това дърво. Сухо. Сега ще отида да демонстрирам просто как ще седна в него. Ето. Ето. На практика, може и природата го е направила, но ето, сега природата какви стъпала. Ето го тук и тук е тук. Страхотно, уникално, инка я. И сега ще отидем на третата част от